дошли в имението на Twitch Fishing. Здравейте, Twitch Fishing маняци! Днес ще ви покажа тайния килер на Twitch Fishing. Или по-точно където творя, тук където си държа нещата, от време на време снимам тук. Общо взето, това успях да извоювам тези 3 квадрата от целия апартамент за моето хоби. За сега успявам да устискам, но все пак искам да ви го покажа това място, защото не се знае кога ще се превърне в трешник с пълен с обувки, вместо примамки и въдици. Така че искам да го споделя с вас. Това е моят рибарски храм, така наречен. И мисля, че ще ви е много интересно за тези от вас, които за първи път посещават канала. Това е канал, свързан с риболов, екстремни преживявания и общо взето приключенски канал. Така че не забравяйте да щупите subscribe бутона, до него има една камбанка, ударете камбанката и шибнете по едно лайкче. Да видим какво има в тайния килер. Започвам с моите талисмани. Може би от десетина години винаги с мене си нося зъб от акула. Тези мисля, че са от акула Мако. Това е зъб от мегалодонска акула. В сравнение с акулата Мако виждате какъв е размер. И може да си представите каква е била мегалодонската акула. Общо взето са символ на храброст, мъжете, които са ги носили, не са изпитвали страх и някакви такива са другите поверия. Аз ги нося просто като талисманчета. Продължаваме тук. Това е снимка от периода ми, когато се гмурках. Бях решил да ставам харпунджия, но в последствие се ожених и харпунджийството за мен приключи. Иначе имах оборудване, харпуни, абсолютно всичко отдолу и ходех 4-5 пъти в годината за по 6-7 дни на морето, в Гърция, на нашото море, гмурках се и така нататък, но продадох всичко и си оставих само костюма за гмуркане. Скоро ще направя някой подводен клип Underwater, разбира се, няма да е зимата. Тук са инструментите, швейцарско ножче. Това е хубав инструмент, който съветвам всеки да го има. Просто много по-лесно се вади от устата на рибите, куката. Така че ви съветвам да го имате. Това е много хубав инструмент, с който може да срежете плетено влакно, слагате хълки, изобщо мултифункционално инструментче, което много ще ви помогне. Има ги в AliExpress, не са скъпи, така че си заслужава. За тези примамки ще говорим друг път, това е в отделен клип. Така. Ето тук може да видите неразпечатвани примамки. Това е един бръмбър за бас, който ще го ползвам. Тук си има някакъв подарък от брат ми Major Craftче. Патицата на Savage Gear, която още не съм я тествал, ще я тествам и нея за бас. Шорт била, който стана Моска 2, понеже е на изчезване и вече е спрян от производство и го няма почти никъде. Пада си един чисто нов ЕТК. Помежду другото, от този воблер тръгна всичко. За споделяне, изобщо така реших, тогава реших да споделя моята история. Бях намерил този воблер втора ръка в един форум, купих си го на 3-4 ходения, не знам дали беше случайно. За по няколко часа, на всеки излет имах штука. Веднъж отидохме семейно, аз, жена ми и Аделин на Панчарево. Като жените си хапваха, ние отидохме да помятаме малко, тогава огромна щука към 4-5 кг ми го отмъкна. Всъщност се оказа, че щуката не е била 4-5 кг, защото Сандо, човека с който имаме множество клипове и снимки, с който влизаме с лодката в Панчарево, се оказа, че след месец, след като щуката ми скъса, я е намерил умираща под едно дърво. Хванал я е с ръка и е извадил примамката от устата й. И след като се запознахме с него, това което е история, просто едно на един милион, той да намери штуката и случайно Аделин се запознава с него, отиваме на риболов,
И той ми показва примамката, която аз съм скъсал и я намерил в устата. И това ако не е случайност, от този момент нататък аз почнах да споделя моите излети. Наистина това нямаше просто как да не се сподели. Цялата история може да видите в форума Fishing Mania. Долу ще оставя линк, мисля, че първата страница към форума. Така че този воблер ми е много скъп. След това историята на воблера продължава. Воблера пазих си го известно време, сложих си го в рамка и реших е така да си го взема, да си го ползвам, защото още не бяха внесли текила. Еми, познайте какво случи. Пак го изяде щука, този път никой не го намери. Продължаваме натам. Това са блесни, пак подарък от брат ми. Много интересна изработка. От чужбина ги донесе. Фишовете ги знаете. Това също е нещо много интересно, което ми е подарък от Аделин. Аделин рядко прави воблери. Това е попър за бас. Наистина уникален цвят му е докарал на този попър. Както и игра също. И него не смея да го мятам. Наистина уникална примамка. В истинския смисъл уникална, защото няма друг такъв в света. За съжаление, Аделин рядко прави воблери, но когато ги прави, са наистина уникални. Така, тази изкривена кука, която виждате, това е от пътуването на Сейшелите. Огромно GT изправи ето тази тройка. Виждате за колко дебела, пробвал съм се да я изправя с клещи. Не помръдва милиметър. Представете си за каква сила и за каква риба става на въпрос, че изправя тази кука. Тези риби са наистина брутални и не могат да бъдат спрени. Не случайно са номер едно в света за спортен риболов и за биг гейм. Наистина рибите са свирепи. Робо Фиша, който не е виждал клипа за Робо Фиша, как уве штуки с него може да го види. Това е една рапала, която е може би на 15 години. Брат ми като ходи в Штатите ми я донесе. Модела е Vampire. Няма къде да го видите и тук в България мисля, че не е внасен. Прилича на нещо на... по-скоро подобен е на хъски джърка, но се води Vampire. Наистина интересна примамка. Това е най-новото лопър попърче на River to Sea, доста по-сплескано. Нямам никакви наблюдения на тази примамка все още. Това са едни интересни червеи, които също смятам да пробвам на бас. Японски са на Jackson. Така, минаваме бързо. Това е легенчето, в което държа щипоците, за да храня на рибите. Рибите ще ви ги покажа малко по-вкъсно. Това бурканче размразявам храната на рибите, които са Bloodworm, такива кървави червеи, ларви на комар. Това беше най-малката примамка, която си купих от Сейшелите за пастърва. Ето я. Пастървичка. Може би около 12 см. Това е водното конче, което също смятам да ползвам за баса. Тук са цайси, шапки, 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 шапки. Тук тръгваме на горния рафт, малко отгоре надолу. Кутиите от GoPro-тата, силикони, морски воблери, още морски неща, храната на рибите. Тук са шишетата на Twitch Fishing, това си го взех също от Сейшелите. GT. Неопреново калъвче за бутилка Coca-Cola или за нещо от половин литър става. Също става и за това. Много интересно, много готино като спомен, че ми остана. Лекарствата за рибите. А, тук нещо, което може да ви е от полза. Това е Line Butter. Т.е. мазило за влакно. С него влакното ви издържа много повече и правите по-далечен кастинг. Освен по-далечния кастинг и по-трудно замръзва. Мисля, че беше доста скъпичко, 20-30 лева, не помня от кога съм го купувал, но ми върши доста добра работа вече години наред. Ако не ви се дава толкова пари за мазилото на Ardent, може да си вземете Баристол. Това го ползват против замръзване. Силиконов спрей, който може да си напръскате в влакното и то да не замръзва през зимата. Доста ефикасно. То мисля, че е 10 кинта. Ако търсите още по-ефтин вариант, бебешкото олио също е много добър вариант. Пробвал съм го и с него, и с бебешко олио става. Така, тук са доста кутии, разперски примамки, силикони, басови силикони, които няма отварям, ще разгледаме в други клипове. Морски примамки, още морски примамки. Тук мисля, че са куките.
Ето, тук са ми резервните куки. Си, тук имам още куки, които са... Тези са вече по-качествените, си ги държа така. На декой. И Чикава също, японска кука. Общо взето е хубаво да имате доста резервни куки. Така. Качваме се един ред нагоре. Тук са касперски примамки. Пастърови примамки за едри пастърви. Още примамки за костур, штукарски примамки, три кутии. А, е, това е нещо много интересно. Направено от моя съквартирант. Не знам дали добре се вижда. Ръчна изработка е. Много, много мил подарък и спомен от съквартиранта ми, който всъщност е ловджия, прави такива и за лов. Двама лоткари как мятат воблерче и някаква бруталната штука в гората. Наистина уникално на педия парче дърво, какво произведение на изкуството е направил. Помежду другото и двамата сме художници. Той е много по-добър художник от мене, by the way, като стана въпрос за произведение на изкуството. Преди да завърша, реших да направя аз една рисунка. След това жена ми я рамкира в рамка. Ето я моята штука. Брутален пайк, мисля, че е 70 на 70 самата рисунка. Тук съм се подписал, това съм го правил може би преди 10 на години. Малко хаотично скачаме. Това е баса, който взехме от пазара в Малашевци, който не е гледал клипа, а то едва ли има такъв, защото клипа стигна 80 000 гледания, най-гледания клип. Това е баса, който успяхме да вземем от Малашевския пазар. От 8 лева го спазарих за 5 кинта. Баса наистина уникален, още не съм слагал батерии. Още като дете гледах американците, че имат такива. Singing bass се казва, баса пее, мърда си главата и го прави е това движение и пее. Още не съм взел батерии, за да го пробвам дали работи, но и да не работи, просто си седи е така като трофейче. Много, много готина играчка, която действително, ако искате да си вземете, струва над 100 лева и няма откъде да си го вземете, защото в България и в Европа не се предлага. Това си е изгъзица за американските маняци на бас. Толкова да произведенията на изкуство. Тук минаваме пастърваджийски примамки, рамки, някакви доларчета за късмет 1-2. Не си помислите, че имам имане тук. Ай да се пробвате да разбиете килера, имам харпун, ще ви гръмна. А, не, излъгах. Казах ви преди малко, че го продадох. Все пак. Доста олдскул примамка на Storm. Мисля, че са на 50-60 години тия примамки. Имам още някъде така на разпечатвана. Тук също пастърови примамки. Това още не съм го подредил от морето, имам някакви примамки тук. Клипа се забави всъщност заради това, че никога килера не е подреден, защото все пак е мъжка стая. И тук жени не влизат. Тук са басови примамки, штукарски, пастърови примамки, кленски примамки, изобщо всякакви видове примамки. Така. Малко да стигнем до тук. Ето ги басовете. Може да ги видите. Това са пикок басове. Както и един large mouth бас. Да видим как се хранят. Тук има стъклен сом, приятели. Какво представлява стъкления сом? Стъкления сом на практика е невидим. Ето го стъкления сом. Виждате го, това е напълно прозрачна рибка, която почти не се вижда. Вижда се само корема и очите му. Просто се слива с околната среда. Transparent fish. Интересна рибка е. Тук вече става малко по-страшничко, няма да светвам, защото рибите се притесняват. Тук са огромните риби и тук е рибата вълк.
Сега ще ги нахраня. Тук има още един бас, който е доста по-голям от предишния. Просто за да излезне рибата вълк, да я видите. Рибата вълк уби помежду другото другия бас. Сега ще им пусна храна, за да може да видите рибата вълк. Ще ви пратя и снимки. Джереми Лайт, помежду другото, преследва тази риба в Амазонка. Може да гледате видеото му. Може да гледате видеото му. Наистина свиреп хищник, който един приятел ми го даде. И каза, не го дръж в никакъв случай гладен, защото ще ти прави пакости. Е, на лош за мен няма 2 дена. Уж го нахраних преди да тръгна, обаче стана екстра фал. Тук може да видите въдиците. Тук са ми повечето пръчки. Имам и още пръчки, но те са... Имам и още пръчки, но те са, които ползвам. Това е пръчката от giveaway-а, by the way. Тая ще я подарявам. Ако не сте гледали клипа с giveaway-а, може да го видите. И пишете коментар отдолу, за да може да спечелите въдицата. С това нещо пренасям щуки. То е дълго около 70 см. Може да се пренасят щуки и други големи риби от водоеми. Аз лично ги купувам от... купувам ги от горублене. И ги пренасям на къси разстояния, 30-40 минути, дори не са ви нужни и хапчета кислород. Помежду другото трябва да имам някъде и тук хапчета кислород, просто им доливате вода и така може да си пренасите риби, които така или иначе са за изяждане, може да ги спасите и да си ги ловите съответно. Наръчник за оцеляване в дива среда са ми подарили колегите от офиса. Това са снимки на риби, които са ми донесли приятни емоции. Тук имам още изкарани, но... се изпочупиха, изпопадаха малкия ги изпобута. Календарите на Филстар, тук не съм наредил всички години. Общо взето това е повидимата част. Сега видим малко какво става в чекмеджетата. Чекмедже 1. Тук се пише идеи за клиповете. Тук има зарядни, хардове и други простоти. Безинтересно. Тук са част от рибарските дрехи, елеци, термобузи, колани, ръкавици и така нататък. Тук също е част от снимачната техника. Друг път ще направя видео подробно какво наистина ползвам от тези неща. То всъщност тези, които ползвам, не са тукъде. Тук има метри, бъфове, пак рибарски дрехи и такива неща други. Тук са чантите, те дрехи рибарски. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте, ударете едно лайкче. Ударете едно лайкче, абонирайте се, ударете камбаната, за да не пропускате нищо, въпреки че дори да сте ударил камбаната, пак има възможност да пропуснете нещо в алгоритъма на YouTube. Така че гледайте канала от време на време за нови видеа, старая се да качвам максимално често. Скоро може да предстои ремонт, след като ремонтирам целият килер и вече не е такъв олдскул стил с корки и така нататък, ще ви покажа пак. Ако се е превърнал в дрешник за обувки, няма какво да ви покажа, така че надявам се това да ви е харесало. Чао за сега и ви очаквам скоро. Ае!